Здравейте отново! Аз съм Йоанна от YouTube и днес, т.е. сега имам изненада за вас. И това са две фен карти. Опс, изпуснах едната. На звезди. Едната е на Селена Гомес, другата е на Дав Камерън. И сега ще ви покажа най-лесният начин, по който да си направите една. Така, мисля, че виждате горе-долу. Така, аз ще чертая тук. Взимате си някаква такава карта, която ще намерите в портмонета. Химикалка, с която да очертаете това, което ще ви трябва. И започвате по самата карта. Очертавате цялата, разбира се. Да. Ето така си го правите. Тук една чертичка съм изпуснала. И си взимате ножичка. След което изрязвате по линиите или там чертите, както вие искате, му казвайте. Ето така. По този начин. Пък ако е малко по-така, няма пак да е проблем. То си е ваша работа. Колкото искате може да е голяма. Аз моята не съм я мерила. И да. Ето. Така отзад. Така е отпред или това е отпред, това е отзад, както си решите вие. Ето, даже имам и за още една фен карта, но няма да си правя друга за сега. А това е моят дневник на звезда, за който също мога да дам урок. Така, трябва ви изрезка на някоя звезда. Да речем, аз пак ще си направя на Селена Гомес. Аз няма и да ги ползвам, но това е друг въпрос. Отделен е съвсем. И да, ето. Взимате тази част, аз ще я направя отзад. И се очертавате някъде в началото на лицето на звездата, т.е. ето така. С химикалка, можете пък и с маркер, зависи както вие си решите. Аз се го очертавам, за да е по-забележима горе-долу. Така. Сега трябва ви тиксо. Разбира се да ви е намерено началото, защото аз, докато се ориентирам, принципно не го намирам лесно. Ето и ви трябва да изрежете на 4 едно парче или в 2, не знам, както вие си прецените. Аз ще използвам пък 2 парчета. Опс. Ето. Залепвате си с тиксото, слагате тук и ако видите, че имате излишно тиксо някъде, може да го махнете много лесно. Всеки може всъщност. И да. Това ще направим обаче накрая, когато вече сме приключили с картата. За да не губим много време, да показвам. Така, да изрежа малко тиксо пак. Така. Така, трябва ви линия или транспортир, вие както решите. Аз даже сега ще се изрежа с ножица тиксото, защото на мен не ми трябва. И да е крива картата, вие надали ще я показвате на някой, което е хубаво. Аз пред моите приятели не се занимавам с тези неща, те не ме и разпитват, а и да се занимавам на тях все пак им е все едно. Транспортира линия, аз ще си чертая произволно. По тази фен карта. Така, чертайте си 4 редчета, ако искате, или 5. Аз ще си начертая 4. Малко зацепва. Ето. И пишете фен карта на еди кой, сега ще си напиша на Йоанна. И тук сте Ленатор Форева. Ето. И ще се подпиша, който подписа не е много важен. Да. Ето. Моята първа фен карта, която направих, е тази. Втората е тази. И тази е последната. Може би ще имам и занапред още.
Първата ми е така бяла отзад, втората ми е от корицената тетрадка. И да. Надявам се да съм помогнала и до скоро.